Здравейте хора, клипчето от Cat's Eye, тази група Cat's Eye. Имаме 1100 и няколко сигурно гледане. Отговорих на трите коментара, които имах. Имах и 11 лайка. Затова искате ли още да казвам за Cat's Eye? Да или не? Защото аз гледам Cat's Eye, слушам им песните и затова мога да пакувам клипчета на Cat's Eye. Мога да пускам част от песните им, такива да се опитам да взема такова от песните им и ще пусна и гласуване в това видео. Кой повече харесвате? Даниела or София или Юнчей или Меган? Аз съм за Даниела и Юнчей. Лара или Манол? Аз избирам Манол, защото тя... Не, избирам Лара, защото казвам направя на Cat's Eye такова. Лара, защото Манол ще се махне такова. Сигурно. Откъсвам се такива нещата. И някакъв си там. Коте! Прибирам се към вкъщи, но това ще го спра, защото или урът. Ама дали се чувам? Стойте. Чувам ли се? Сигурно. Ще говоря и така. Малко ще се чува бръмчене на човек, който оре. Но лятото може да ме видите с мои приятелки да плуваме или да ходим и с таблето ходим да се разхождаме. Ама ви показах малко местенце до тук някъде на мене. До кръста ми. Някъде трябва да ми е или малко по-надолу. Не е толкова такова. Там сигурно свети слънце. Може да вкоем. Има и доста по-дълбоко над мен. Над центъра на Слепи кучета. Гледа, бро. Пораснала бъсът, бе. Въй, чак сега видях. Хора, спирам клипчето на втора част на 11:05. Айде. Чао, хора! До след една секунда.